Ние правим клип на Майнкрафт, целяви и спокойно аз го цъкнах. Не, Майнкрафт ме е звънил. Аз без да исках го цъкнах. Тук ще играем си на нова текстура. Тук съм се поразвил. И се поразвил, имам неща. И тук ще ви покажа на какво може да снимаме това. Като някакво, като на пакта или такива неща. С приятели. И тук ще снимаме на някакви поредици. Защо нямам звук? What? What? Защо не можа да ме удари? Ау. А защо той... Най-после се чу звук. Добре, на тази текстура ми спават само с голда на Тръска. Аз не мога да ударя. Ау! Ау! Чи. Да започваме новия survival. Ето ни и в новия survival, който ще оцеляваме с Боримира. Дори объркам Борислава, както преди. А тук вече с нормалния си Майнкрафт пек. Този клип няма да е много дълъг. Съм виждал такова дърво. Две блъкчета. Виждали ли сте такова дърво? Така. Това е нещо лудо. И продължа направо. Вау. Това бък от играта ли е станало? Две дървета са спалнали на място или аз съм нуб? Първо работа ще ни мръзвичката и това. Без тях никъде. Той е мечът, само че мечът обичал да ми е каменен. Дървеният мечът. Клавиатурата ми нещо... What? Какво ми става? Не! Какво стана? Бъгна. Прави се? Ева! Не знам какво стана. Може и да клипа да се чува малко странно. Един път не се случи и зато и не пуснах клипа, но аз ще го пусна, няма... Даже ще е по-смешно. Ало, овцичка!
още една. Ето. За легло имам предвид, защото без легло ще стане баста. Да оцеляваш през нощта. Яко е. За любителите на survival, hard survival, водя. И яко, само че за мен не е най-яко, защото един път ми се случи, както и при този Петър. Той е Springboard BG. Без храна. The fuck? Добре. Дъм. Какво взех? Саплинг? Да. Аз в пътя свят, да ви казах, изобщо не съм си подпомагал с креатив. Изобщо не съм си подпомагал с креатив. Дори един път умрях. Само че не съм приключвал креатив да си намеря нещата. Просто ги търсих и тъй, като съм запомнил пътеката, където съм минал. Той ще правим оцеляването сборка, пък да пактат. Нещо като да пактат. Ще правим собствени бази и такива неща. На всеки ще ни се полага 2 стака обсидиан. И всеки може да си вземе по един няколко стака, като събираме пари. Ще предизвикваме PvP-та и с PvP-та ще си взимаме пари. За, примерно, да биеш някого с дървен меч, това ще ти даде 1 коин. Да биеш някого с Iron Sword, макар че трябва да е обратното, ще ти даде повече коин. Някои едва ли ще са съгласни с това, но... Но просто така по-ма кефи, защото всеки може да си вземе някакъв дървен сорт. И просто, ако е добър в PvP-то, да избягва другия да го отреди, някой да го би. И просто е много лесно, като се развива с някакви Iron Sword и си по-специален така. Също ще има рейтинги за спирити, за паркури, за такива. И ще е наистина яко нещо. Може и Springboard BG, може и Трепача, което е Сашко. Не е Minecraft, само че в Minecraft той се казва Трепача. Не знам. Ще правим някакво нещо като пак. Ще почнем. Аз не че копирам. Не искам да мисля, че копирам, макар че го. Че до някъде така. Но исках ние да си направим нещо такова и да направим някакво шоу, изобщо да направим нещо по-хубаво. А тук ще направим нормален, братвичката ми се чупи след и това. Не, чакай, след още 2. Защо? Никой не познам. Тук сме стига. Вратата ще ни бъде шоколадова. Шоколадова имам предвид от това дърво. Ето това дърво. Знаете каква е вратата? Нещо като шоколадова. Между другото, аз обичам и така да си мисля, като има много. В ония World имах много. Имах барим един стак 10, 11 така. Да кажем, и изядох всичко и така. И си спекох 15. Само 15. Както видяхте, ми бяха останали 10, защото аз не съм снимал на клип как се развивам. Аз ги ял просто и затова. Иначе се бях развил изобщо без креатив, нищо такова. Читовете съм си ги включил, да. Ако нещо ме уби случайно за клипа, вече ще ползвам, защото няма време да ви губя. Ауч.
Ударих се, малко не знам, май подскокнах и влязох във вода. И сложих вълна. Аз не убивам конете, защото видяхте на Спринкворд БГ какво му се случи. Падна в лавата. Такова е било коне. Дават ти кожа, да, знам. Само, че по-добре убивай крави, те са язнени. Нито дават месо, нищо. Търси локейшън, вече съм на 4-та и може да правим някакви неща. 4-та нощ, това е с уния пъпът. Да се разхождат около те. Трябва ми неща, но много е лесно. Няма някакви специални като балора и такива. Това просто да миниш едно нещо там. Де правят някакви. Там балора умира. Не знам, може да следват, не знам. Аз така не разбрах защо. Аз понякога не ги слушам и не чувам. Иначе разбирам английски. Не знам какво да кажа. Ви давайте идеи какво може да играем. Не съм си трил Survival Craft, може и на него. Не се притеснявайте, казвайте. Хора, върнах се. Паузирал съм без да исках, но това беше много хубаво, защото тая музика продължи. Колко пъти чухте минути. Добре, бързо трябва да крафтваме легло. Меч. Кирка. Брадва. И спим. При мен е тъмно. Извинете малко за този звук. Но аз разбирате, знаете, нямам си зала, аз съм не много специален YouTube. Просто не знам, някакви клипови така. Просто намерих програма, която заснима екрана и реших да си направя един канал. Казах си, защо не. Ама съм имам повече абонати от Springboard BG, което е яко. Springboard BG, ако ме гледаш, знаеш, не съм иска да те обидя, но ти имаш по-малко абонати. Значи аз съм по-известен. Листото е влязло в гъбата. Майнкрафт прави най-величествените бъгове. Всяка игра има бъгове. Само че бъговете на Майнкрафт са най-смешни forever. Forever няма такава игра. Ето да е с такива смешни бъгове. Пишете в коментарите, ако е така според вас. Аз бразата се чух по-бързо. И ти дава повече камина. Ами вижте, без бразвата малко по-бавно. Аз бразвата е като го долу на клиент. Добре. Аз имам дървена. Чакай, аз се спя. Припървай. Съжалявам за тези неща, казах.
Но е много величествено да имаш повече абонати. Така. Има спети, моля ви се. Не искам пача надолу. Тоест, ако вие смятате, че клипът е лош, давайте ги само. Аз лично заради това не бих искал. Ми стане малко зле. Не знам, вие си кажете. Аз лично не е чак такъв проблем за мен, но бих искал каналът ми да има повече лайк. Колкото повече не лайк. Къде се взеха те два сида? Къде води към трева? Тази трева нали ще ми даде си? Не, аз бе. Не, значи. Да ми зле. What the fuck, аз съм нуб. Хора, аз станах не нуб. Добре, пазай постепенно. 3 минути. Между другото има едни нови команди. За този клип няма да говоря за тях. Едната беше май нещо с брич и нещо такова. Брич или нещо такова и правиш около теб някакви структури. Пирамида ли, виладжи ли и такива. Ама какво са кръстени? Ако е брич, значи ще е мост. Как мост? Но може си крафтваш и мост, да. Само че защо пък точно на мост? Другите не съм ги разучил много. Видях ги, са хубави и яки са. Няма нищо лошо. Да пробваме на тях. Ако може. Ако ги има. Какво? То ги няма. Няма ги? Конът. Конът. Аз съм го видял конът. Конът. Май. Конът. Я да видим. Конът. Да. Дори. Ако искате да снимам на Pixel World, винаги. Единственото, което не мога да направя, е да продължа онази поредица. Защото World уистри, защото буквално той с тия апдейти, дет влиза в оня реалм, се порази и играх на Survival Games. Не ви лъжа, играх реалм. Аз имам профил, както знаете, той преско има. Само 2 кол. Само 2 кол! Свите брат.
видео. Повече брайтност мога. По-добре. Ето там се избавям. Явно по... Сега ако бях на Adventure, вижда и най-гадното. Добре, че не падна нещо. Или че не. Forever нубството ми. Аз съм такъв нуб, хора, че бих казал, че как да кажа, Springboard BG е по-голям нуб. Че аз съм по-голям нуб. Не знам. Ето, трябва да дам на Розбър. Тя най-обича Розбър. Даже това Розбър. Дали ще... Ау. Видяхте ли, това беше нещо, което Розбър ще се станда. Коу! Сигурно пък са два. Да, но не са. Да. Чудо. О, някакво кошки изтраскащо нещо. Това е балкон с гласа ми. Защо ме троваш? Мина? Що винаги трябва да извържам храната, да руша с нея, като знам, че ще я ям? Що ме троваш? Любимият ми цвят ме трова. Два от любимият ми цвят. Я да пробваме да купите ми. Хайде заобичаш ме. Аз съм аз. Ама заобичам ме. Абе, ще умреш! Защо ли му? Стигай се. Стигай, бе. Какво? Аз бъда... Стига, бе! Сега съм се качвал на него. Къде е да спи в водата? Тата, според много. Сложи. Да си кажна ли само или не? Не знам, ще е читинг, но... Ай. Да. И отиваме при нашото пече. Ай. Само сложа пече. Той баси бързо. Колко скача. Ами колкото баси. Jump! Fuck you. Не дай това.
Ти завів. Так, вот такое. Нещо получава. Разгорада. Не става. Една секунда. Ах ти това хора. Телефон за баща ми звънеше. Моби се да ми бъгва. What the fuck? Майнкрафта може да ми бъгва. Това ще бъде от днешния клип. Да ви е харесало. Дайте на палче горе и се абонирайте за канала ми, ако ви е харесал. И чао, чао.